Здравейте! Днешното видео го правя с, мисля, че повече от една цел, която е свързана отново с Metamax. И в случая така един коментар, който съм го видял днес. И съвсем случайно после влязох в профила да видя дали има някакви коментари, защото съм се изключил. То не знам дали съм го изключил или защо те съм го оставил. Да нямам известия за коментарите на видеа. Пък ако трябва да съм точен, толкова си ми пука, защото той е втория път, откакто съм качил видеото, което е преди 3 седмици за Metamax. Деца вика, изобщо и толкова ме интересува какво има като коментари, нали, в случая. И тук ще прочета, нали, в тази връзка, където не само е отговор към този потребител за коментар, ами и други неща към за Metamax, но те ще са малко по-късно във видеото. Няма да е дълго видеото, ще е набързо да го направя. И сега искам да кажа, нали, в отговора, като прочетох, нали, тук коментара, нали, става въпрос за как може да кажеш за нещо, че е било измама, като даже не си пробвал. Ако някой иска да ти открадне лични данни, той ще го направи без Metamax. Когато пробваш и някой те измами, докато тогава говори, не дей да говориш глупости на база кой какво да писа. Ако търсиш популярност в YouTube, намери друг начин, дей да говориш в Википедия, без да си пробвал. Сега, започваме с първото. Как можеш да кажеш за нещо, че е било измама, като даже не си го пробвал, тук дори няма и въпросителен знак, няма значение. Сега, добре, за този отговор ще отговоря по много лесен начин и дори ще дам пример набързо. Идеята е, че от тук отчасти е прав човека, защото има, как да го кажа, то не е два вида хора, ами той не е като становище, ми как да го кажа, не два извода, аз не знам как точно да го формулирам, но са като не наистина, не знам как точно да го формулирам. Може да е като две становища, или не знам, или два вида хора, които могат да са или като две идеи, не знам както идея, но ще се помня да го обясня. От типа идва, че примерно в една измама има два вида хора. Значи едните, които са се включили и са изгоряли от измамата, и другите хора, които още не са стигнали до там, но са предупредени да не се включват. Тоест, какво значи? Значи от хората, които са се включили в недадена измама и се изгорали с пари или с каквото и да е, защото те измамите с нещата могат да са различни неща. Може да кажа така, лични данни, къщи работи, нали, различни видове измами има по света и така нататък. Нали, скамове и така нататък на английски. И в случая, че участие това е правилно, нали, участие, наистина, защото, нали, когато никой не е разбрал за измамата, нали, чак те първа някой, ако се опарил от измамата, той те първа ще е единствения най-вероятно, който ще казва дали това е измама, нали, което от това участие е право. Но също не е правилно, защото тогава ще питам, добре, тези хора, когато казват, примерно, и сега ще кажа като пример за измамата в България, която е от много време. Дали, пример за измамата е, ако си спомняте, защото тя мисля, че още върви в България, но мисля, че много рядко вече. Ако си спомняте на така добра памет, имате за измамата свързана, когато различни хора звънят и се свързват по телефона с възрастни хора и какво казват? Еди си кой от вашето семейство, бил в катастрофа ли, в болница ли, нещо е станало с него, някаква злополука, или така нататък, или нещо друго, което е свързано с ваш човек, повечето пъти е, нали, със семейството. И в случая, нали, как кажеш, че това е било измама, в случая ще кажеш, ако ти си се вързал в тази измама и си им дал пари, защото точно измамата е такава. Звънят ти, нали, за това злополука с човек повече пъти от семейството ти
и ти да се вържиш да им изпратиш някаква сума. Те така искаха. Повечето пъти беше по, не знам, колкото повече пари могат да изкарат от тебе. Тоест 5-10 хиляди, 20 хиляди, колкото пари имаш и се вържиш да им дадеш, толкова по-добре за тях. Нали? Тоест максимално възможно да ти вземат парите. И повечето случаи те обхващат възрастните хора, защото те са по-податливи в този случай на измамата да се вържат на измамата. Нали? И както беше в България, какво става? По новите се чу. И какво казаха хората? Хора, които не са се връзвали на тази измама, да не се връзват. И в случая това написано, как можеш да кажеш, че нещо е било измама, като даже не си го пробвал в участие, е грешно. Защото той значи, че за да разберат да е измама, ти ако не вярваш, че е измама, значи какво ти трябва да отиш, като те звъннат и да им пратиш пари. Ама няма никой глупав човек, който ти чу, че това е измама и после да се вържи. Знаеш, т.е. това 50-50 и в повечето случаи е грешно. Това е не знам, за мен това не е мълната логика. Част, нали? Това е вярно, защото нали, трябва да си вътре, за да разбереш, че е измама. Но ако някой, който се е опарил на измамата и казва, че е измама и е проверил, ти какво няма да го слушаш ли? Защо това нали, няма да се задълбочавам ясна работа. Така, следващо. Ако някой иска да ти открадне лични данни, той ще го направи и без Metamask. Тук пак е малко 50-50, защото съм съгласен. Нали? Има различни неща, които могат да ти откраднат личните данни. И някой път такива вид като измами, има някои от тях, които са само лични данни. Те не искат пари, не искат нищо, искат да ти вземат самоличността, т.е. лични данни. Било то акаунт, бала, нали? Такава е. Т.е. не ти искат пари. Другите са, нали, примерно, де ти искат пари, нали, в случая, нали, тук говорим за лични данни. Тук участие е съгласен пак, нали, но в случая тук Metamask ти инсталираш нещо, което то не е проверено. И също да добавя, има някои измами, които колкото повече неща те вземат, толкова по-добре. Разбираш, нали, т.е. някои от измамите са съвкупности, така че това пак е наполовина вярно, наполовина грешно. Нали. Защото в случая 10 има измами, които ако могат да вземат абсолютно всичко 6. Дали, измами, т.е. лични данни, състояния, нали, т.е. парични, било то в кеш или не, трансфери, банкови сметки, всичкото там деца имате към клоновете към банките. Ако може и къщата ви вземат, знаеш, нали? Няма значение какво е. Знаеш, някои от тях са комбинация от всичките тези неща, някои от тях са единично. Нали? Също мога да дам пример с крипто измами от типа те, примерно, ако не могат да ви вземат да им изпратите криптовалута, те ще искат да ви то не е да го хакнат, нали? Ами да ви вземат данните, примерно в крипто нали, портфела или криптовалета на английски да се изрази. Нали, те примерно искат да направят само това, да могат като ви вземат, примерно криптовалета да ви изкарат. Това е примерно отделна, нали, която в случая нали, е просто допълнителен пример към това. Нали. Защото тук пак участие е правилно, нали, което го е написал. Защото наистина да, може и без Metamask да ви взимат лични данни. Но също казвам, нали, нещо може да е само за лични данни да искат да ви вземат, но някой път може и да е съвкупност с тези работи, които също да ви вземат лични данни. Нали. Това не ти е гаранция. Нали. И в случай аз в Metamask съм описал какво е. И то не, аз съм и друг потребител, който е видял и разбрал за тази измама. Това най-грешното нещо, което съм че когато повеш някои те измами, тогава говори, не да говориш глупости на база кой е написал. Добре, аз искам да попитам тогава този въпрос към този потребител. Добре, до сега примерно тази измама, която казах и също бих казал, ти би ли се включил в Metamask, когато не знаеш какво приложение качваш, не знаеш какво е Metamask, аз в случая се опитам да предпазя хора. Дори да не съм се включил, защото аз знам какви са последиците, ако се включи. Защото едно, че е измама и второ, ще ми знаят тези неща, които съм ги описал. И заради това аз не бих се включил. И така аз мога да говоря, че е измама, защото и да добавя най-важното. Аз мога да говоря, че е измама, защото има човек, който го е проверил преди мене. Защо аз трябва да правя също и да стигам до същите изводи, когато някой друг се е свършил работата преди мене. Аз просто разпространявам информацията и съм я видял, съм я получил, съм я разбрал.
Без да съм вътре, разбираш. И мога да дам, нали, друг пример, просто, нали, свързано, нали, тук, защото минахме ли ще дай, нали, просто с вид измама. Тук има един канал, доста известен, мисля, че дори някои хора от България го знаят, нали, в случая, само като го покажете, става ясно. Значи, нали, на Кофи Сила, където той различни видове измами и така нататък, нали, проучва, дори някой от тях той дори без да се е включвал. Защо трябва да изгориш в една измама, за да разбереш, че тя е измама, когато някой друг се е, е изгорял вместо тебе и просто ти даде информация, която какво е станало, само да получиш това дали е така. Но той дори да се вика, не ти трябва да влизаш вътре. Нали, мога да ви дам една друга смешна идея като пример. Тя, ако се сещате, ако сте попадали на имейл, когато... Много отдавна, то да ще бъде. Примерно за принцът от Нигерия, където има милиони, примерно в някоя банка в Америка и ти трябва да дадеш данните си на твоята банка, той да прати парите, защото са му запорирани, да ти ги прати на тебе, да ти ги като трансфер. И ти после ти да му ги изпратиш. Нали? И сега да попитам, това е измама, тя е доказана измама. И да попитам, нали, този потребител, ти сега ще дадеш ли банковите данни в тази измама и да пратиш пари на този човек, който не го знаеш, което е доказана измама. Не, няма да го направиш, защото никой човек с малко мисъл в главата, разсъдък и да помисли, няма да ги направи. И това искам да кажа, че това са едни измислени работи, коментари, които той, нали, на мен ми казва, че аз говоря глупост, пък този случай говоря най-големите глупости. Нали. И сега за последното да добавя, да отговоря. Ако търсиш популярно в YouTube, си намери друг начин, не дей да говориш врели, не кипели, без да си пробвал и да знаеш. Чисто просто ясно, изобщо не търся никаква популярност в YouTube. Това видео го направих с цел, защото виждам, че MetaMax е тръгнал в България тази измама. Дори точно в моя град, откъдето съм аз. И просто искам да направя популярен клипа, не мене, и то популярен клипа с цел да помогна на хората, които ако са се включили, ще се включват, да не се включват в тази измама. Защото някои от тях ще изгорят, дори повечето от тях. Защото то си е пирамида и измама. В случая. Защото ако им пука ще стана популярен, той ще го как кажа, то не е клипчето, ами ще прави други неща и ще да нон-стоп да ти кисна в коментарите тук да отговарям. Аз те първо тук за втори път, защото кога беше седмица и половина или след като го бях поснал, реших да видя, защото както обяснявам, нямам... Мисля, че съм си го махнал или как беше известията, уведомяване за известията. Дори на имейл, защото неща да се отворя имейла, ако нали там по-нататък, примерно, било то канал или прочие стадии. Не е известно ми, но биле популярно си как е там. И прямо както беше в имейла, имаш, мисля, че от YouTube да ти изпращат, ако имаш някакви коментари, нали, долу, мисля, че беше. И то не е само за имейл, аз дори тук мисля, че съм си го изключил. В самия акаунт мисля, че съм си го изключил. Това. Сега изобщо не ми пука кой го писа в случай. Или гаж да го напише. На случай не, че не ми пука, това просто тук го правя, за да отговоря. Той си вид, че не ми пука нон-стоп да ти кисна, да видя кой първи ще направи, нали, коментар на видеото, разбираш? Не, това е защо ли така. И тук го правят, защото човека говори полуверни работи и няма други от тях са глупости. И ако търся популярност в YouTube, не търся. Искам просто да разпространя видеото, да покажа хората да не се включат в тази измама. Тоест аз искам да направя, да оставим повече хора да предпазиш от тази измама. Това е. И нали, изобщо не говоря глупости. Аз постът да Фред човека го е описал. Разбираш? Това е детска, за да отговоря на този коментар от този потребител. И втората част от видеото, което също е към потребителя, надявам се да го видиш. Искам да му задам няколко въпроса, които са следните.
случая, ако... То не е ако, ами в случая той си мисли, че това е невярно. Аз имам следния въпрос. Добре, ако това е наистина невярно, т.е. аз говоря глупости и съм копирал нещо, което е грешно и давам популярност на нещо, е грешно, добре, тогава можеш, нали, към този потребител, да направиш ти видео, ако искаш влез да пробваш, не знам както решиш, но искам тогава ти да ми кажеш какво е MetaMask, т.е. ти да ми кажеш как работи това нещо, какво е най-важният въпрос и най-важният въпрос какво е MetaMask, защото то не е това, което си мислиш и то технически не съществува мета, защото няма такова нещо. Ама това е друг въпрос, аз го казах във видеото. Искам да ми докаже тези работи. Защо искам да ги докажа и да не се правя, нали, че аз няма да разбера или че няма нужда аз да получавам тази информация, или т.е. да каже, да мине с извинението, нали, че аз няма да го чуя или той няма нужда да си губи времето, нали, да ми доказва нещо. Не, с удоволствие искам да направиш видео и да ми докажеш какво е MetaMask. И тогава, ако трябваше, си изтрия моето видео и дори ще направя извинение за видеото ти, но знам, че това е грешно и знам, че няма как да го направя, защото MetaMask не е нищо, защото MetaMask нито е криптовалута, MetaMask нито е компания, защото тази компания съществува никъде, нито MetaMask е някакъв вид криптовалутен токен, т.е. да е криптовалута. Не е нито едно от тези трите работи. Няма и да бъде, защото то не съществува. И с удоволствие, ако имаш някъде данни, ако имаш каквито идеи неща, дори от някоя държава, че това съществува и че е точно това, аз с удоволствие ще ги видя, ще ги разгледам и ако трябва ще поговорим и ако трябва ще направя допълнително видео, ако ти смяташ, че си извадил информация и имаш доказана информация, че право MetaMask е там каквото е, нали. Защото както избрах и във видеото ги има, не е нито едно от тези три работи, че и гордица. И с удоволствие. И очаквам този потребител да покаже тези неща. С удоволствие. Ако трябва да са някакви разписки от банки, че примерно към тази компания, да ми каже къде съществува тази компания. Примерно с кой може да се свържа. Кой им е създателя, примерно, ако е компания. Ако е криптовалута, кой им е създателя на MetaMask криптовалутата. Разбираш ли, аргументатирай се, направи видео да ми докажеш, че това, което аз правя е грешно, разбираш ли? Това е. Аз с удоволствие само ми дай линк, ако си направил видео или мислиш да правиш, прати ми го, ще го разгледам. Обясни ми го с факти, извади ми аргументи, както казах, всякакви вид разписки, неща, работи, които да доказват какво е MetaMask. С удоволствие, аз съм на среща, можеш по всяко едно време, не се пресяй, нямаш никакъв проблем, това да не те пресяй. Само ми докажи, че това, което аз говоря е грешно или не бива ли се или някаква глупост. Аз с удоволствие ще те слушам, ще видя видеото. Ако трябва 10 линка ми прати към неща, които, нали, доказват, че MetaMask прямо съществува и че MetaMask е прямо някаква криптовалута или какво е, нали, и ако трябва, нали, да поправя видеото, защото, нали, ако е нещо друго и съществува и не е измама, нали, пак аз казвам, че MetaMask е измама, пак то, нали, не е, нали, че говоря глупости. С удоволствие дай да видим и ще поправя нещата. Както казах, аз нямам никакъв проблем. Точно това е цялата работа. Ако нещо се говори грешно да разпространявам глупости, аз веднага ще се извиня, ще се поправя, ще видя къде е грешката. Нали? С удоволствие. Още по-добре, но точно така, хората се учим. Примерно, ако съм направил някаква грешка, казвам си грешката, вземам си цялата отговорност, научавам си урока, разбираш? Това много чисто, лесно, просто. По-лесно от това няма. Това е. Обаче искам да кажа, че това е интернет и сега, ако трябва да се точно говорят повече глупости от повечето неща, разбираш. Дето
няма логика в тях, буквално. Не. С удоволствие. Това аз, както казах, съм оставил линкове, които можеш да си ги копираш. Само трябва да видя... Сега, той не съм го забелязал. Чакай, той трябва да го видя. Добре, той ще видя как да го поправя. Значи най-вероятно ще Да, той ще го поправи. Его сега, виж нещо гресно направя, значи че линковете не работят. Защото гледах, те има някаква промяна в YouTube от, мисля, че миналата или по-миналата година. Когато не можеш да поставяш линкови като хиперлинк се получава. Нали, това е линка, но хиперлинка е когато ти става в сино да го цъкнеш. И принципно по-ниските акаунти с много малко абонати, мисля, че от миналата и половината година или че може и... Не си спомням годината кога, но те го направиха, а преди можеше. Тук това ще го поправя. Виж, не съм се отварял да гледам какво се е случило. Те, че изобщо не иска да има поправя, сега дори ще помня да го правя. Ще видя да ги махна, значи ако може, защото явно са много дълги линковите и то ги маха. Да. Тук виж, линка е малък. Добре, той ще го видя. Виж, видеото открихме нещо ново. И така ще затворя това видео и така, надявам се. Да съм отговорил в случая, тук надявам се да е един въпросителен знак, нали, ако може да му го коригирам на човека. Защото е въпрос, нали? Как можеш, нали? Това не е. И така не. Така са нещата и това е видеото. Надявам се на потребителя да не се прави, че не иска да ми доказва защо Metamax не е измама. Защото щом не мога да ми докаже, че не е измама, това значи, че е точно измама. Случая. Т.е. той няма аргументи да покаже, че това не е измама. Защото тук не говорим да спорим, тук да направим дискусия, аргументи, работи, да покажем, да видим, нали? Т.е. цел да научим нещо. Това е. Ето и ще го поправя, да. Не знам, виждаш, ако стоях нон-стоп тук на тази страница, ще аз съм го поправил вече. Ти виждаш се 3 седмици. Дори линка. Дори линка не може да го отвориш с тази вероятност, защото трябва да как го съкрете. Ох, така, виж, така. Той ако беше популярен, сега съм го поправил сега. Как не? Важното сме живи и здрави, да не говорим глупости и да имаме аргументи. Нали? И така. Хубав ден ви желая. Видеото идва. Той ще го поправя. Надявам се да стане, защото може и да видя как да го разделя по-лесно. И така. И така е да добавя. Не се фащате никакви измами. Не влизайте. Някой ви каже, проверявате, ако може и без да влизате. Защото повечето са лични данни губиш или пари, или някакви валути и така нататък. Така че внимайте много. Това е от мен. Хубав ден ви желая отново.